être obligé. Кое беше тук сега? Кое село трябва да търсим за Филипи? Тук няма коли като в България, забелязваш ли? Защото тя е огромна държава, не сме се събрали на едно шепо място. Маничек, бъде пример. Ние на едно... На наше по место и сме сбаскали много народ за това, така. Тук ми е преписание, че не има много коли. Не, не. А по пътищата им широк и угол. И не гоно. Угол и пътища пък карат полек. Значи 90 км знак, значи карат с 90. Това ако в България тук ще върва с 170 км. Я дъж пътя. Малък. Тук някъде, тук е станала голямата битка при Филипи. Ето. Книде. А? Продължаваш. Книде, после. Не държа. Да се намоли сякаш.